Здравейте, намираме се в музикално училище по ноти и в този безплатен видеоурок ще ви споделя една от моите идеи за по-интересното свирене, което е по-в стила на музиката. Въпреки че самия Чък Бери не би го направил по този начин, но според мен и много други учители стила е друг. Та, какво би направил Чък Бери? Чък Бери, това е малко по-напреднал урок, би свирил с движения само надолу. И някои от тези движения са акцентирани. Нали? Обаче ние искаме да е по-интересно, да е по-танцовално, да е по-свързано с ритъма и ще правим удари надолу, както и нагоре. Тоест няма да бъде само така, ще бъде така и така. Като комбинираме акцентите, става много по-лека, много по-танцовална пулсация. Вместо да бъде по-тежко, по-остро. Искаме нещо повече. Правило за това, правилото е, че когато сме на силно време, удряме надолу, когато сме на слабо, удряме нагоре. Когато вземем един ритъм и по този начин го съчетаем, вече се получава нещо много по-леко, много по-различно, повече диша. Примерно искаме да бъде това е по-хард, по-метал, по-интересно е за някои стилове, но разликата е, че ако добавим движенията и нагоре, с акцентите, които естествено се получават в метроритъма, кое на какво идва, дали идва надолу или нагоре, тогава вече пулсацията започва да диша и ритъма става много по-интересен. Та малък съвет за малко по-напредналите, които вече са свикнали с да започнат малко да добавят и това, което ще направи музиката по-професионално. Просто един професионалист реално така би го изсвирил. Дори и това да е малко по-хард от оригинала. За повече съвети, аз съм Христо, намираме се в музикално училище по ноти. Заповядайте на безплатен първен урок.